Здравейте! Днес ще покажем как се почиства филтъра на машинката ESD501. Тук освобождавате филтъра, изваждаме това и вадим филтърчето много внимателно, да не се нарани. Тези гумички е важно да останат на него. След което изваждаме това почистващо филтърче, което имаме в кашона. Отвиваме го и слагаме тук прахчето, което също имаме в кутията при получаване на машината. Ето това е едно от прахчетата, които отваряме и слагаме в тази част на филтърчето. Поставихме филтърчето вътре, прахчето, т.е. затваряме това филтърче и го поставяме в машината. Сега го заключваме, поставяме го в машината и го заключваме така, че да не може да се движи. След като сме сложили филтърчето, стабилно закопчали сме го, не се движи. Сега машината ви е на синьото бутонче, без да я включваме от копчето тук, пускаме да изтече 1 литър от водата. По този начин машинката, благодарение на филтърчето, пречиства всички платки, които вътре в машинката. Целта на това почистване е прахчето, което сме сложили в това филтърче, минава с водата, която влиза през него, изчиства машинката през всичките платки и съответно изчиства и водата, която е останала вътре, примерно, и по този начин освобождава всички замърсявания, които може да остават вътре при ползването на машинката. Продължаваме с почистването. Сега водата, която пускаме и която изчиства машината, откачваме този накрайник, който е за киселинната вода. Както вече знаете, може би от тук излиза чистата вода, когато машината е чиста. А от тук излиза киселинната вода. Сега оставяме тези двата накрайника за около 3-4 часа. По този начин. Максимум 5. Максимум 5, да. Благодаря на моя асистент. И след това, когато вече сме почистили, след тези 3-4 часа, маха се този филтър, слага се нормалният, нали? Като се внимава много добре, гумичките да са на място, да съвпаднат с гнезденцата вътре в машинката. Натиска се бутончето Power и 2-3 минути оставаме да тече от чистата вече вода, за да може хубаво да се изчисти машинката като цяло. И едва тогава вече може да си наливаме пречистената вода. Нова водичка. Много важно да се знае, на 2-3 седмици е хубаво да повтаряме този процес, за да може да поддържаме машинката ни чиста. Това е всичко за днес от нас. Бъдете здрави и с Канген. Чао! Чао!